Христос Воскресе, уважаеми зрители! Следват спортните новини. Аз съм Валери Генов. Първи златен медал за националния ансамбъл по художествена гимнастика от началото на годината. Момичетата на Весела Димитрова триумфираха в финала на три ленти и две топки на Европейската купа в Баку. Боряна Калейни и Стиляна Николова също представиха съчетанията си на ниво и завоюваха още три златни медала и един сребърен. Боряна Калейн беше голямата звезда в неделната индивидуална надпревара и три пъти се качи на подиума. Два пъти прозвуча химна в нейна чест за изпълненията и на топка, и на лента. В финала на обръч Калейн завърши на второ място след световната вице-шампионка в многобоя София Рафаели. Италианката беше единствената, която наруши българската доминация в индивидуалните дисциплини в Баку, тъй като абсолютната шампионка от събота, Стиляна Николова, беше над всички в финала на бухалки. Националният ансамбъл изпълни безупречно съчетанието си с три ленти и две топки и заслужи първия си триумф в международна надпревара през 2024 година. Магдалина Миневска, София Иванова, Камелия Петрова, Рейчел Стоянов и Маргарита Василева вдигнаха на крака публиката и оставиха зад себе си Италия и Азербайджан. Българският ансамбъл спечели бронзов медал за композицията си с пет обръча. Още три бронзови отличия за България при девойките. Спечелиха ги Дара Малинова и Магдалена Вълкова. Футбол. Реал Мадрид е шампион на Испания за 36-ти път. Отборът, воден от Карло Анчелоти, спечели титлата след 3-0 срещу Кадис. Италианският наставник има 25 трофея в богатата си кариера като треньор, а радостта му в съблеканията провокира усмивки. С спечелената титла Анчелоти задмина Зинедин Зидан по трофей като треньор на Реал. При триумф в Шампионската лига ще се доближи само на един от лидера Мигел Муньос, който е бил на пейката на отбора 16 сезона, най-дълго задържалият се в историята на клуба. Лесно е да се работи с този състав, защото всички са отдадени. Малцина проявяват егото си. Имаме добра атмосфера в съблекалнята. Мнозина очакваха да се подхлъзнем някъде, а това не се случи. Анчелоти е спечелил всички топ-5 първенства, но за първи път го прави два пъти в една и съща страна и вече има 6 първи места. Титлата ще бъде отпразнувана на 12 май на площад Сибелес, където и вчера се събраха фенове на Реал. След 6 годишна суша, ПСВ Айндховен триумфира в Еридивизи. Филипсите спечелиха срещу Спарта Ротердам с 4-2 и са недостижими за Фейенорд на върха в класирането. Това е титла номер 25 за ПСВ. Тренто се изкачи на върха в европейския клубен волейбол. Италианският отбор завоюва трофея в Шампионската лига след 3-0 гема срещу полския Стежемски в финала. За Тренто това е четвърти триумф в турнира и първи от 2011 година, когато Матей Казийски беше звездата на отбора, ръководен от Радостин Стойчев. Те печелят медали за България и с гордост развяват националния флаг. А обществото често се преструва, че не съществуват. Николета Маданска ни разкрива изпълнения с любов и приятелство, свят на спортистите с синдром на Даун. Те са шампиони. Преди всичко ги учиме да бъдат отбор, да разчитат един на друг. Те са приятели. Те ме обичат, покриват сме, кушкат сме. Те са семейство. Буде също той, който баща. Той, който баща. А техният свят е любов. Велика е любов. Те са моята душа. Цялата история, разказана от Николета Маданска и оператора Петър Стоев, може да гледате на сайта ни btvsport.bg. Там ще научите и за кой футболист с български корени се борят грандовете на Испания. Така се разделяме. Приятна празнична вечер!